Дай ми нещо да ти кажа. А? Да ти да... Ай, тръгна на... Това е яко. Сопри, бе. Много е тежко, много е дълбоко. Перфектно е. Така ли? Феро. Отцепи я. Уникално е! Уникално е! Лето, това вина бутна! Кома, аз не знам дали ще тръгна. Батка! Батка, връщай се нагоре! Не се връщай, да трябва да се махнеш оттам, за да не го бутна. Аз това толкова вина опасно. Чакай! Ай, ти да си му викал, де! Пусни се по това твърдото, дето падна половината, другото ще падне. Ти да си му викал! Не трябва да мина оттам. Дай! Якото. Имаш ли? Видео. Филче, да. Това? Ама ако има втори клас... Абе, нали може да има втори клас, как ще отида, бе? Жица, гледай да си около камъните! Той си там най-добре. Питаш ме. Как се върне? Защо да няма как? Това не ски ти се май връща. това тук също може да отцепи се. Това, че един се е пуснал, не значи, че няма тръгнал. Чакай, малинка. Ама нямаше да ги затрупа сега. О, ние да затрупа. Да, ама мога да хвърля. Ти имаш ли видео да ги снимаш, че ме има извън да ръка? Снимам, да. Там се падате. И пак си красивата лавина. Супер! И се кефа много. Защо? Защото видео за втори или трети път така припусна. Нали сеш, че като си на място на скиора и малко сдаваш багаж. Чакай, Росен, да се спусне! Не се ни Аз ще стоиш и ви изчакам да слезете додолу. А може и въобще да не се пусна. Росен, не давай, снимам те! Много е гаден снега. Няма да падне, бе! Няма. Това на кантар. Чакай, следи малко. Следи там да се пусне там надолу и тогава. Следи там трябва да слезе по-надолу. Добре, Малика ги откъртва.
Не, аз съм на филмче такова, направо цялото просто мога да сгубим. Сега е гадно място.